Сутринта, като бях недолу, аз показвах. Чух. Дън! Четири съчми е ударал по ферното чергило е там, се е криел и се крие и сафо им тъдаха полицай. Гледам нигде. Сутринта, като бях недолу. Какво да ти кажа? Седеме, вътре гръмна. Това е, друго нямаше какво. Излезнаме да гледаме откъде гърми. Гал, видяме по едно време, подава пушката надолу, на сами това е. Повече не го видяхме. Почива ти? Ние първо чухме, че стъклото се щупи и в първия момент не можахме да решим от какво е. Но след като излязах отвън и погледнах дупката, викам, това е въздушна пушка. Тогава погледаме отиде към терасите нагоре и го видях, това мята пушката горе там. И продължава да стреля на запад някъде в нещо, не знам точно в какво.